по-скоро на всички зрители обещавам великолепен ефир. Добре дошли на кафе, скъпи зрители. Та е прекрасна Силвия Кацарова. Голяма е, ей! Си има 50 години на сцената юбилей. Точно така и малко по-късно ще срещнем зрителите с нея. 50 години така на сцена е. И личен празник 70 години. Пращаме Деси Жаблянова, вече пътува към нея, да. Така че след мъничко ще си говорим с Силвия. Освен това, днес много музикално ще бъде при нас. Музикално, бе, аз съм обещавам да ви завихря с един вихрион. Знаете ли какво е вихрион? Не. Вихрогон да не? Не, вихрион. Това е нова практика, такава за събиране, концентриране на енергия, енергийна практика. А, виждам човека. Мартина Табакова, която е съпругата му, ще ни покаже тази енергия. Може би е свързана с тази шапка, не съм сигурен. Изключително интересно интервю, както винаги с Коцата. Готината слънчева прея ще влезе в студиото ни също и с нея за музика ще си говорим. Освен това, тя имаше лятна сватба. Гледайте колко са хубави, да. Да. Ей, като се говорихме. Кадри от тази сватба има и в клипа на новата й песен. И сега каква връзка ще направиш? Сега, като заговорихме за сватби, за вихрион, сега ще ви срещна с един Мендесон. Менделсон? Не, Мендесон. Ева Мендес. Мендесон. Съм хитър като гущера Димитър, братко. Така, продължаваме нататък. Сега ще ви срещна с Ева Мендес, защото тя скоро даде едно интервю. Такова, някакво си интервю. Сега нямам никаква причина на представа за какво е, защото тя от 10 години не се е появявала на екран с някакъв нов филм, за разлика от мъжа и Райан Гослинг, който не спира да снима и все хубави продукти прави, уважаеми зрители, скъпи мои любими. Сега, какво се случва? Ева Мендес говори в това откровенно, така да го наречем, интервю, за начина по който отглежда децата. Лично за мен, изключително странен начин. Първо, те са хомскул, т.е. те учат в училище, домашно училище. Да. Айде, могат да си го позволят. Това обаче контакта с другите си ученици, елемента на състезание, на съревнование, в оценките, в поведението, да извоюваш лидерска позиция, не знам как го извоюват. Верно, 2 са на 10 и на 8, сигурно едното така, нали? Както и да е. Обаче, другото, което е, тя казва, аз не, т.е. ние, нали, не само тя, ние не позволяваме абсолютно никакъв достъп на децата ни до смарт устройства и до интернет. Те викат, защо бе, Ева? Света се развива натам. Което скоро роботи, скоро най-добрите приятели на децата ни ще бъдат роботи, еволюирали прахосмокачки. И тя казва, не ме интересува да дам на детето си да влезе в интернет и да му кажа, влез вътре, намери си нещо, е равносилно на това да му кажа, излез посред нож в гората, ще се оправиш. Не го разбирам аз това нещо. Самата тя признава, така, според мен, под сурдинка, леко си казва самата тя, че абе аз вика, като че ли малко съм ги обсебила децата. Не е малко, Евче, не е малко. Тя се отказа и от кариерата си. Отказа се от кариерата, това казвам, 10 години не се е качва. Браво, Евче. Как? Браво, бе! Ама тя побърква децата, бе! Аз я харесвам, харесва ми. Чакай сега, тук не се скараме, ти сама. Харесва ми. Ти понеже си... Понеже скоро ти предстои да гледаш много детенце, много. Давай му, умерено. То трябва да знае как се развива света. Защото ще стане на 15 години, с учениците си говорят. Да, с учениците си говорят, те ще кажат, ще ти прати имейл, ще ме разбереш. И какво ще ми пратиш? Имейл ще прати. Кой е той имейл? Когато то се учи да отваря имейли, уния ще чертат интегрални схеми. Да, аз съм много съгласна, имам приятели. Браво, инфлуенсър ти казва, слушай. Тези мои приятели имат две прекрасни момичета също. Едната е на 7, другата е на 5. Те едва наскоро за първи път започнаха да им позволяват да гледат детски, било то през телевизора или през таблет или нещо друго. Тези деца наистина нямаха никакъв достъп до екрани под каквато и да било форма. Включително сме ходили примерно на вечеря в ресторант и те така позиционират децата да седнат на масата, че точно така, за да не им привлича вниманието. Това са едни от най-възпитаните, най-будни деца, които аз познавам в моя приятелски кръг. Страшно интелигентни, изключително креативни. Буквално им даваш един бял лист хартия с моливче и те се забавляват и помежду си и просто отстрани. Да, нямам деца, не съм родител, но отстрани. Затова замълчи. Имаме някой, който има едно прекрасно същество, което днес става на една годинка малката ни София вълшебна. Тя е нашето бебе, не само твое. Наше ли е? Наше, да, на всички ни. Да ни е жива и здрава. Благодаря ви, приятели. Много да ви радва. Тя е наистина вълшебно момиченце. Мечтае си Лора.
на дъщеря ми момиченцето да е кротичка, спокойничка и такава гошлива като София. Тя при всеки отива. Помня, няма да забравя как. Не исках да се покажа тук, когато бяхте сива с майка, държейки на ръце София, защото си мислех, че ще я види и ще ревне. Не. Тя гледа, кротинка, усмихва се. Ти е жива и здрава, Жора. Прехвърляме от ръце на ръце. Просто е вълшебна. Много социална, колега, аз не мога да повярвам, че измина една година, все едно онзи ден буквално бях в родилното и вие ме набрахте и наживо в ефир. Една година е така се изстреля. Аз искам да я кажа нещо, понеже тя е много интелигентна. Аз само искам на Ива да кажа. Ива, честит празник. Имаш великолепно момиченце вкъщи и момченце, което ние обсебваме от време. Благодаря ти. Обичам. Да. Ива, кажи сега, ти си герой. Да, Софи, да растеш жива и здрава. Тате е любопитна и ние ще бъдем винаги до теб. Ще държим ръчичката. Мога и на латински да ти го кажа, защото Нойзи преподава латински. Това цяла България не го знае, но да. Тайни уроци. Но ви благодаря. В ръчичката телефон на София? Не, скоро това нещо няма да го направя. Исках да допълня Дарко, защото да не го изяждам. Аз разбирам неговата теза. Вчера, между другото, двамата, като едни отговорни любящи бащи, си заведохме дечицата на цирк, да. Нали, по-големите дечица София и Боян, и използвахме телефон, но последния начин, мога ли да кажа какво? Да, абсолютно. Неговата дъщеричка Дария е измислила една страхотна игра, набира голям брой емотикони на екрана и моят син Боян трябва да намери от 100 емотикона точно делфинчето. Имаха около 5 минути в тази игра, взехме им телефона и го нямаше този ефект на липсващия допамин да дърпат, да се обсебват и да... кой не си е спрял нотификациите? Ама защото чакам, ето Мария, виж. Да. Това наистина, аз съм съгласна с Дарко, че не бива да се стига до такива крайности. Аз имам позната, която изобщо не дава никакви телефони на децата си и не гледа телевизия. Те наистина много четат. Факт, че много четат. Обаче не може. Утре те ще влязат в този свят и няма да могат да се адаптират. Тоест, това е добре, което правят Джоло и Дарко. Ама и Боян... Даден момент, даден период за малко. Ето цирк, ето куклен театър. Смисъл неща, които са извън телефона. Вижте, наистина, нашите деца не се срещат много често. Познават се едно друго, но не се срещат много често. Вчера аз показах играта, която Дария е измислила с емотиконите да намери едно, но Георги ми каза, че Боян е измислил пък друга игра, пак с емотиконки. Състава няколко емотикончета, слага едно след друго и ти трябва да създадеш история по тези емотикончета. Извиняйте, ама това ако не е полезно приложение на телефоните, здраве на Зима! Знаеш ли кое е най-хубавото? Тази история да вземат и да я напишат. Не може да ги лишат децата от 22 века. Изнаде като почне да пише. Добре, не знам кое е по-добре, дали децата да държат телефон в ръка или огромни захарни памуци, но... избор на родителите. Да, едното малко може. Без такива захарни памуци бяха по-големи от децата памуците, които държат. Ако твой памук беше толкова голям захарен, който се продаваха едно време... Виж, и тя сега е като захарни памуци. Да те изпапа, истината, че телефоните както могат да пречат на децата, понякога могат да пречат.